Учебен център Интелект организира тържество по повод приключването на учебната година за най-малките си възпитаници. Директорката на центъра Вера Цанкова посочи, че имат много деца, които завършват с отличен успех. Затова днес с най-голямо удоволствие нашето тържество посещаваме на нашите най-малките и много мили ученици. По време на тържеството учениците представиха проектите, с които завършват учебната година. Някои деца представят за своето семейство, за хранителните вериги, за тялото, защото една от важните теми, които изучават, нали, започваме с тялото и всички части на тялото, футбол, любимо животно. А защо изглеждаш така и защо точно така си облечен? Защото завършваме английския език. Ми е много интересно, много внимавам и е прекрасно да се учи английски език. Освен проекти, децата представиха и сценка. В нея видяхме кралицата на Великобритания, един строг учител и журналист. Уау, това е английската кралица. А как беше? Hello! Hello, my friend. Do you love the English language as I love it? English is my childhood friend, my life companion, teacher, assistant, guide and the first love. It politely opens its doors and gives you the opportunity to be yourself. Обичате ли английския език така, както аз го обичам? Английския, мой приятел от детството, мой спътник в живота, помощник, учител, пътеводител и просто първа любов. Той не може да остарее, да излезе от мода. Той винаги е свеж и динамичен. Той е вежливо отваря на вратите си и дава възможност да бъдеш себе си. Николя, аз. How are you today? Какво? Си там, двойка. Кристиано. Аз. How are you today? Какво? Sit down, двойка. Словена. Аз. How are you today? I'm fine, thank you. The weather is good today. It's sunny and nice. And how are you today, my dear teacher? I'll continue with your permission. A lot of books are written in English. For example, well-known authors. William Shakespeare, Arthur Conan Doyle, Lewis Carroll wrote their works in English, but they are known all over the world. С ваше позволение ще продължа. Много книги са написани на английски. Например, известните автори Уилям Шекспир, Артур Конан Дойл, Луис Карол са написали своите произведения на английски и те са станали известни в целия свят. Хиляди благодарности. Да благодаря за положените грижи към учениците и техните възпитаници. Да благодаря за това, че децата имат възможност да участват в езикови състезания в цялата страна, да участват в традициите български и английски, да ги почувстват просто и да разберат духа на едните и на другите празници. Което също се прави според мен са тези езикови ваканции в чужбина. Изобщо мисля, че учебен център Интелект дава един добър старт на децата, подготви ги за живота, дава им възможност и отваря врати и прозорец към бъдещето, защото в днешно време съм напълно съгласен с господин Минев, че няма как да комуникираме с останалия или свят, за ако не знаем техният език и ако не се така малко постараем да бъдем в крак с времето. Още един път искам да благодаря на Събитието уважиха близки и родители на възпитаниците, както и заместник кмета на Карлово Антон Минев. Аз искам да изтъкна и това, че в продължение на много години, в
учебен център Интелект се утвърди като едно наистина отлично учебно заведение, в което се изучават чужди езици. А много добре знаем, че в съвременния свят без владеенето на поне още един чужд език, ние не можем да бъдем и комуникативни, и равноправни с в отворения свят, в който живеем. Така че е много важно, особено за подрастващите, когато е най-лесно да се изучава езика, те наистина да полагат такива усилия. В годините всички, които са завършвали това училище, са показали наистина отлични резултати във владеенето на чуждите езици, за което още веднъж искам да приветствам ръководството на училището и всички учители, които в годините са полагали своят труд за постигането на тези успехи. Празникът завърши с връчване на сертификатите. Супер отличниците получиха възможността да се възползват от 10% отстъпка от таксата за следващата учебна година.